Здравейте, аз съм... Да, това е втората част. Имахме технически проблеми, трябва да почнем, защото бързаме. Аз трябваше. Продължаваме с шепнещото предизвикателство от Аз съм единорог и след това ще продължим с другото предизвикателство, което е... За грим. За грим, да. Ще го направим. По две думи. Добре. Цвят. Буза. Цвят. Диван. Цвят. Цвят. Да. Сърце. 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 Да. One way. Сега съм аз. On another. На колко си години? На колко си години? На колко де? На 12. Добре. Обичаш ли тенис? Обичам ли сестра ми? Та го питах. Тенис. Обичаш ли тенис? На колко? Обичаш ли тенис? Какво? Обичаш Давай ли тенис? по-бързо. Обичаш ли... Чакай. Обичаш ли тенис? Обичам ли сестра ми? Тенис. Тенис. Да. Опа, извинете, падна телефона. Съжалявам, телефона падна. Добре, продължаваме с второто предизвикателство. Ето, продължаваме с грима. Камък, ножица, хартия, кой ще е вързан? Който загуби е вързан. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. На чашата гримирам. Да. Ох, мале. Чакай тук по-голямата част. Да, аз. Чакай, бе. Айде, давайте. Виждам черно. Сякаш съм в рая. В рая не е черно. Къде знаеш? Бяло. Къде знаеш? Дай ми грима. Така. Първо с кое започвам? Какъв цвят да ти дам? Махни синьото. Да, махни синьото. На някоя салфетка. Тъй. Скуби. Така. Добре, изтегли си цвят първо. Ето от тук. Някой цвят си изтегли. Чакай, не. Онче, бон... Че. Добре. Ей, тука. Не знам. Нямаш право. Надолу. Надолу, Ани. Чекай се топна. Нищо не става. Друг цвят искам. Къде да го сложа? Нищо не става. Нямаш право. Нагоре. Стой! Ох! Май да не ми бъркнеш окото. Давай! Но съм поедала окото си. Знаеш, не знам къде топкам. Взимам друг цвят. Тук ли трябва? Да. Оле, не. Хайде, стига, Рая. Приличам на някой от венецианското... Дай ми червил. Дай пудрата къде е. Айде. Готова съм. Червил. Да, ето. Това. Няколко. Ама какво аз искам? Любимото ти е в реката ми. Не ви дареме. Аз Айде, аз трябва да гримирам нещо. Имаш кръв. Чакай да го размажеш. Айди! Айде. Още едно трябва да сложи. Какво беше? Чакай, това е. Дай. И след това ще видиш произведението си. Надявам се да е добро. Стига толкова! Край! Причам на клон! И на 3. Край. 2, 3. Много остава. После ще съм
Чакай да се вържа. Добре, после ще самим, да, знаете. Да не ти го скажа. Да, ти ми го сложи, внимай да не се омажа. Да не омажем връзката, защото ще ме отрепет. Ще отрепет тебе. Клоун, че съм аз. Чакай, една салфетка ще сложим да не са маца. Добре, хубаво. Дръжей. Тей! No broken. Hearts in the cloud. В устата прилича за едно има кръв. Първо това взимам да знаете. Тя знаеш какво? Дай се това. Къде си? Ела тука. Но обратно го държиш. Но... Така. Не ми го ближи. Това си е моё. Сега. То нищо не стана. Да не го изтегаш. По-леко с очите. Ама не ми барай ръката, аз как не си пипах. Зъба. Дай се тука. Ани! Абе ти също ми я пипа. Ти гледаш там, знаеш къде да ги сложиш? Чакай. Рай, ти нищо не правиш. Да. Еми, чакай малко да взема някой друг цвят. Пахнете ми го! Пахнете го! Ради, много викаш. Да. Чакай! Това взимам. Не. Няма не, което съм изтеглила. Много това е е. готино даже. Човек, синьо е. Хрема за... Добре, сега така. Ама го. аз, човек, нищо ми Да, няма. наистина, нищо и няма. Чакай да ти го топна. Дай да ти го топна. Не, аз ще си го топна сама. Чакай, че бъгадил. Очите Той ми. нищо няма. Да, нищо не ми правиш. Той не се вижда. Все едно е само... Трябва да сложиш и червил. Трябва да го- Майко, той се вижда вече. Сигурно се не се вижда. Гадил ме. Не се вижда. Оф, мамо. Чакай малко така да оправя телефона. Радина, виждаш са? И какво като? Еми, Тя е нашият посетител. да, направо. Чакай сега червил. Мустаци. Довърши първо грима. Най-светлото. Довършени вече. Той е най-светлото. Айди. Няма да се смееш, аз ми ти така барах ръката така. Ай, давай. Сега с това. То същото. Да. Аха. Ето и. Ние същото, айди, ние същото, давай. Не е същото. По-тъмно е. Ани, не ми пипай ръката, де. Окей. Готова сега. Ето, ма то хич нищо не се вижда. И едно. Не, Рая, не! Какво? Не си готова, нищо не ми направи, чиста съм. Да, наистина. Нито грим не се вижда, нито нищо. По-лек ще ми знаеш. Ще да го добре достатъчно. С червилото добре. Има още едно червило, още няколко цвята, защото от грима нищо не си личи. Да. Дайте ми другото червило. Няма друго червило, скачи. Добре. Ей, тук гримовите. Нагоре обаче трябва да ми дръпнеш. Не, гримовите. Ще да ми бръгнеш. Трябва да го потопиш. Майка, най-силният цвят. Дай го! Снима аз така. Чакай малко,
И поклина ми. Така де, Добре, айде. Чакай, ма. Край. Чакай. Сварям го. Не, ако ще го свалиш, ще се разсърдя. Чакай. Ани, айди. Давай, ето последно. Край. 1, 2, 3. Бай-бай от нас. Чао.